Zdraveite, Asam Tales. Tenho 27 anos. Цялата ми кариера като юноша премина в Атлетико Минейро, в Бразилия. Играх 3 години в Португалия и сега съм тук в България. Исках да стана футболист, защото баща ми беше професионален футболист. Ходех с него навсякъде. Той ме учеше да играя. Исках като порасна да бъда точно като него. Той може и да не е играл в големи отбори, но беше професионален футболист. А за едно дете това значи много. Аз исках да вървя по неговите стъпки. Моите най-силни черти са хубавите подавания. Обичам да се движа много по терена и харесвам да стрелям от дистанция. Всъщност, аз не винаги съм бил офанзивен халф. Първоначално започнах като десен бек, като баща ми. Исках да играя на неговата позиция. Но разполагах с голяма техника и заради това се преместих в по-предни позиции. В Португалия се наложи да действам и като крило, защото в моя отбор имаше много липсващи състезатели. Благодарен съм на Господ, че облякох фанелката на ЦСКА. Познавах се с бразилците в отбора и поисках информация от тях преди да дойда тук. Те ми казаха много хубави думи. Сигурен съм, че отборът ще е по-успешен от миналата година. Преди да дойда тук, с Енрике бяхме юноши на Атлетико Минейро, а в Португалия играх срещу Елитон. Съвсем естествено говорих с двамата преди да подпиша с ЦСКА. Информацията беше много положителна. Никой не ми каза дори една лоша дума за клуба. Лесно е да играеш срещу Елитон. Шегувам се, разбира се. Той е добър защитник. Трудно е да го преодолееш. Преди да дойда тук, не знаех много за България. Разпитвах за футбола. Знам, че зимата е много студено, а София е страхотен град. Надявам се с течение на времето да съм поне толкова щастлив, колкото съм в този момент. В футбола, в родината ми, а и навсякъде, ние, бразилците, носим красотата. За нас това е начин на живот. Тук има доста мои сънародници. Те правят впечатление. В Бразилия, след като се родим, започваме да мислим за футбол. Бащата облича детето си още от родилното в футболен екип на своя любим клуб. Всяко дете в Бразилия на 5-6 години ще ви каже, че мечтае да стане футболист. Може да очаквате Жого Бонито от мен. Но ще опитам да направя всичко, за да може не само да реализирам попадения, но и да асистирам на съотборниците си.